Здравейте хора! В днешното видео ще ви покажа как да направите цветя от хартия. Аз направих 4 вида. Едно голямо, средно, малко и едно много мъничко, което е много яко. Така, нека да започваме. За целта ще ви трябва ето един лист. Аз предварително го прегънах, за да е по-лесно и да не губим време. Но пак ще обяснявам как става. Така, значи, този лист е квадрат. Да кажем 4 на 4. Всички страни са равни. Хващаме едната част на листа и я сгъваме до другата. Да се получи равнобедрен триъгълник. Така. Разгъваме и виждаме, че се получава диагонална линия. Сега, хващаме от другата страна и прегъваме по същия начин. Така че по средата се образува хикс. Така и така. Хващаме едното ъгълче на квадратния ни лист и го допираме до центъра на двете линии, където са се пресекли двете линии. Така, прегъваме абсолютно всички по този начин. И се получава ето такъв мъничък квадрат. Така, хващаме другото, отново едното ъгълче и го допираме до центъра. Така правим с 4-те. И отново получаваме квадрат. Отново хващаме го така, значи, и го обръщаме. Хващаме отново едното ъгълче и го допираме до центъра. И така правим с останалите 3. Трябва да гледате да е равно, защото не винаги се получава равно, особено когато бързам. Но вие вкъщи ще се пробвате да го направя. Се надявам да пробвате и да видите колко е приятно правенето на цвете. Така. Ето получихме това. От едната страна изглежда по този начин, от другата по този. И нали получихме от тази страна такива квадратчета, а от тази по този начин. Триъгълничета. Така, хващаме сега едното ъгълчето тук, това мъничкото. Хващаме го. И го прегъваме. Прегънахме сега ето това мъничко ъгълче. Хващаме. Ето вече идва трудната част от клипа. Хващаме Прегънахме на само ъгълчето. Обръщаме наобратно. Хващаме това така. Ето така. Не знам дали ще се види добре на камерата. И го обръщаме под... Нека оператора да гледа внимателно, да захване всичко. Гледаме да обърнем наобратно листа, без да скъсаме обаче хартията. Малко трудно ще се получи, но не винаги на някой се получава от първия път. И ето, когато го обърнахме, не знам камерата хвана ли всичко. Хвана. Добре. Когато го обърнахме, се получи ето това. Така. И така. Когато сте го обърнали, малко хартията ще се понамачка, но това не е проблем. Така, сега обръщаме обратно. Отново обръщаме така. Прегъваме мъничко ъгълче. Ето, гледайте да не го прегъвате много ъгълчето, защото после когато обръщате хартията на обратно, ще ви бъде трудно. Затова гледайте колкото можете максимално малко да прегънете ъгълче. Моля оператора да не се меси много в клипа. Така. Хващаме отново по този начин и обръщаме хартията. Като гледаме да не скъсаме. Може ли оператора да не се меси?
Не. Моля. И ето така отново обърнахме. Ето обърнахме. Сега ще спра за малко видеото, за да довърша другите неща. Сега продължаваме, като прегърна отново от лъчетата. Обръщаме. Може би ще ви се стори, че се повтарям, но няма как. Надявам се само да се хваща всичко. Ето по този начин изглежда вече обърнати и 4 ръбчета. Сега отново идва трудна част. Отново трябва да преместим ето по този начин хартията, но като не я късаме. Не знам дали виждате. Така. Ето по този начин. От другата страна по същия начин. Ето така вече изглежда готовото ви цвете. Надявам се да сте се забавлявали с моя клип. И ако ви харесва, дайте едно палче нагоре. Може и 2. Може и 2. Но надявам се да ви харесва. Преди да спра видеото, искам да ви покажа, че може да направите и по-малки цветета, както ви показах в началото. И когато ги правите, да сложите малкото вътре и още по-малкото пак вътре. И да стане вътре наслагване. Да си личи, все едно сте си играли с хартията. И благодаря за вниманието. Довиждане. Ще се видим с нов клип следващата седмица. Линк към канала на оператора ще има долу в информацията. Ако се интересувате, може да я отворите. Благодаря за вниманието. И да се абонирате.